Сега нямаше пак да се явява. Или както се казва, каквото посееш, такова почукало. Там сговорна дружина слепи ги ражда, как нещо. Ох, и поговорките не са ти силата, моето момче. Много си глупави чак без рахове. Айде да видим. Ох, как не ми се пита за този днешния изпит по история. Пита ми се, ама не. Какво знаеш по история без рахове? Професоре, мене ми е рано още за история. Вие сте историята. Аз съм бъдещето. Ако ти си бъдещето, значи то е тъпо, кухо и сиво. Елата тук да изтеглиш един билет, да изтеглиш. Айде, иди го тази билет да видя на какво ще ти се паднем. Ще паднем, а какво? Налага ли се? Ела, тук ти казвам веднага. Билет тегли. Изтегли ли го? Айде, бе, гледай! Моля ти се, давай. Не гледай. Давай. Какво ти се падна? Падна ти се, ама какво ти се падна? Какво ти се падна? Айде, кажи какво ти се падна! Какво бъл? Балканджийската война. Ох, майко, пак ще е проблема. Това сигурно за Балканджи Йово там, дето Яна нагоре надолу дава. Това е Балканската война. Балканската война. Говори ми сега за Балканската война, ми говори. Какво знаеш за войната, Балканската? Айде говори, отворя тая оста, ми говори. Аз ще ви кажа, професоре, но вие трябва да се обадите вкъщи, че ще закъснеете най-малко 2-3 седмици.